Иво Ангел Бастунов и след това Християн Димитров. Феновете засвидетелстват своята подкрепа към Любослав Пенев. Неизненадващо, че се появиха спекулации за неговото бъдеще. На тази връзка той средно по 170 дни се задържа в отборите си, а днес е неговият 260 в Пазарджик. Паралелно успя да преобрази зелените. Възходът в играта на Пазарджик е видим след неговата поява. Въпросът е дали от тук нататък изградения проект ще може да се задържи. Yes.